Утре. Облачността над страната ще е по-често значителна с развитие на купеста и купесто-дъждовна облачност. Преди пладне в Северна България, а след пладне и вечерта на много места в цялата страна с прекъсвания ще има валежи от дъжд, а над 1200-1400 метра над морска височина те ще са от сняг. Видимостта ще бъде добра при валеж намалена. Вятърът от югозапад, запад, северозапад, слаб до умерен. Около и след пладне умерен до силен и поривист. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса, максималните между 10 и 15 градуса. Ето какво ще е времето в районите на действие на българските военни контингенти зад граница. В Сараево минималните температури ще са 1 градуса, а максималните 15 градуса. В Баня Лука термометрите ще показват между 2 и 12 градуса, а в Призрен между 1 и 16 градуса.